Здравейте хора, аз съм... почнахме. Аз съм Кристофън и днес ще играем Color Run. Чай, че ми лагва малко ще... то ще първия път сигурно. Това е един мой фъра. Бързо, къде е това оранжево? Ето го, аз съм тука. Както виждате, при малко всички ме гледаха, сякаш съм господин чупени гащи. Сега малко ми се оправя. Синьо! Ей го. Нищо е. Те за малко да паднеш. Кой падна? Бързо, бяло, къде е това бяло? Успяха ли? Да. Бързо, диамантен! Диамант! Ага. То са го променили калъра. Те са го променили. Ето зелено. Аз съм на зелено. И аз оцелях, хора. Сега пък злато. И аз може да спечеля. Не, паднах. То много трудно това. Така, хора, той е моят приятел, кажи си как се казваш. Аз съм Марта 77. Да, ама не знам дали ще чуваш много добре. Така, сега мисля да игра на... той ме пита как съм си направил скина. Ще му кажа, че съм скупена игра. Къде беше това сега? Аз самата казвам Кристо. Чай честно. Да видим креатива. Да, ще ходя да видя креатива. Добре, аз ще да ви... може да играем на креатив, не знам. Или чая, искаш ли да оцеляваме нещо, или... Имаш там някакви айтеми? Не знам, аз доста бих се развил на сервио, ама не обраха къщата. Поне така наречения мой приятел забравил да сложи рез. И нарочно казах да сложи рез, префърлих му там, нали, какво трябва, пари и други тем подобни неща. Дах му диаманти и към сложи рез. Къде е чак сега? Аз ще отида да видя дали креатива работи. Не работи. Аре ще ходим на... Минигеймс. Добре. Какво ще давам ти? Айде като на сървъра ги. Да, ама ти ми трябва да гледаш, защото аз не си го спомням. Окей, аз ще знам. Ама още не дей. Значи сега ще играем на... Чакай да видим другите минигеймс. Да само две работят. Аре, това работи ли? Не, скоро, нали? Други игри скоро. Тапанари. Аре да играем на Color Run. Ще е по-трудно. Добре. Идва. Вътре ли сте? Да, аз съм вътре. Това не муква. Да, този сервер е много бъгнато. Ние успяхме да влезем в арената на Сплив. Някак. Чек то прекалява вече. Ето го и моя скин. Аз защото съм голям комедианец и ще си го направя с някаква голяма уста. Защото аз самия съм си голяма уста. Макса бе. Добре. Кога започва? След 2 секунди. И 1 минута. Сега какво ще правим? Аз чакам. Аз през това време не знам. Да ви обясня нещо. Но не знам какво. Разкажи нещо смешно. Значи, да ви кажа ли как да различите мъжката овца от женската. Значи, ако бръснете една женска в газа, ако ви даде 10 от газа, значи е женска. Ако е мъжка, ако я бръснете в газа, ще ви даде само една. И това беше разликата. Да, беше много поучително нещо да знаете, хора. Това е
ще ви помогне, ако сте 7 клас или 8 по география. Ама ако не играете Майнкрафт, няма да помогне. Той, аре бе, опа. Може 9 секунди влизай бързо. Вътре съм. И ти за втори път на 6-та секунда влизаш. Браво. Пусна. В дъно съм оцелил от света, чакай. Аз сега близо до тебе, ти сигурно си късмет. Аз ще седя до тебе, защото си късмет. Васи, що казваш? Бах ти късмета! Седя до тебе, то червеното точно до нас. Бах ти късметлията си. Вече ще седя само до тебе, гот игра Калеран. Черно! Тъпото черно! Оцелих го! Ти падна го. За малко, защото аз тичам много и ми лагва. Ето го. Бах ти късметлия си се човек. Не мога да повярвам. Къде е това? Къде е това? Ето го. Къде отида ти? Бързо. Готово. Тя отида чак там. Кой знае какъв цвят. Какво? Пак ли същото, бе? Не! Всички паднаха. Аз победих! Пише Кристофън Лас Викториус. Значи аз победих. Аз победих, защото аз последен умрях. Печелих аз един път Калърнам. И това е някакъв непознат и ме пита 5 часа за Майнкрафт. Като гледат, той седи, сигурно ще се чуди. Да, ако се питате коя е... Да, виж, и аз мога да се бъгна. Вижте, и аз се бъгнах. Вижте, ние сме в земята. Той не се бъгна. Той не се бъгнаш, бе. Виж, ние сме се бъгнали. Полин, толкова правиш. Ние сме се бъгнали. Къде отиде тя, бе? Тя се го не излезна. Ето и ти се бъгна. Ние сме бъгнатите хора, бъгнатите насрани. Вижте, главата ми се върти като насрам. Айде, бе. Аз няма да ставам. Ще изчакам тук. Ма виж как ми изглежда езика. Виж ми езика. Обърни се Как падна, бе? Виж, той падна. И на него му се бъгна. Как? Аз се телепортирам до него. Как отиде там, бе? И ти беше отишъл там, нали? От кое блокче беше? От кое блокче? Не знам, на мен нещо ми бъгна и... Не, на това му бъгна. Чай започнах. Чай, къде си? Бързо! При мене! Че си ми късмета. Ще умра, ако не си при мен. Да стоим заедно. Добре. Синьо, къде? Фак! Оцелих. Yes. Какво стана? Къде си? Сега къде е това? Къде е това, е? Оцелих. Падна. Сега ще ми бъде късмета. Не знам. Тъпото ли лаво? Готово. Оцелих го. Червено, ето го. Така как сме разделени. Синьовък. Аре, дано следващото е някъде така. Емералд! Готово. Всичко седим на емералдово блокче. Лилаво паднах! Ето я победи. Аре сега да играем с Плив. Аре пак това игра. Аре, аз отивам на това. После ще играме в този сервер, където ти Аз ще казах. играя на Калърнам. Ето ще бъде обаче последната. То път ще опитам да спечеля по-бързо.
Това ще бъде последния опит да спечеля. И сега сме само двамата, трябва да чакаме. Няма, чакай. Чакай. Ако сме само двамата, ще оставя Ето да тия видиш. дойдоха на Каларан. Ето е върши, това е неговата приятелка и тя е много срамежлива. Ма не е как аз не съм срамежлив. Аз добавям който си искам в скайп. Ето аз се бъгнах. Ти сигурно имаш Само хиляда аз се- приятели. Само аз се бъгвам от първия път. Аз не се ли бъгнах първо? Вече като те бият в устата се е някак много смешно. Така, аре, гла почваме. Ама аз изгледам като... Вижте ми какъв е скина ми като бизнесмен. Аз реших така да си го направя. Господин голяма уста трябваше да се казвам. Господин голямата уста. Виж ма, аз направо съм огромен. Макс, кой ми са правят всички? Така всички правят. Кажете хай на YouTube. Аре, пишете хай да... чакай, ето на другата страна. Ето написа хай. Стой на синьо. Ти изглежда като японска дума. Хай, като японска дума. Ето го! Оцелих го. Да си казах, стой на синьото. Аз стоя на синьото. Трябва да иде при мен. Лилавото! Къде е тъпото лилаво? Всички паднахме. Чакай. И двамата паднахме. Добре, айди. Надявам се е влезъл клипа. Това беше от нас двамата. Следващия клип може да бъде, не знам, друг сервер или не знам, на други мини геймс. Така, надявам се е харесал, абонирайте се бля-бля-бля, защото аз нямам толкова много абонати. Надявам се е харесал и аре, бай бай от мен, чушки.